Рапер Так 34, Sunrise Project Пловдив. Ще стигнем ли някога там, докъдето отдавна чертаваме плана, а планът ни още е блян. Паля към него и тръгвам за смян. Ще чуят ли хората думите наши, или от нашите всеки се плаше? Щом се изплаши и тръгне да бяга, значи в пещите си воля не влага. Не спряхме никога да гоним копнеша си, в него намирахме сили за себе си. Крито ми чупим пишета и шитове, създаваме градски легенди и митове. Боите движиме пак, стия зад мене, влизам на така и ще цял живот не оставам без глас. Все още рапът е моята страст. Следващия, който тагваме, NTMC, Куки, Блякски, Чука, Пловдив.